Седни. Седни. Дай баба. Дай тук. Не и двете. Ти да му обясни хубаво. Норти, гладно ли е кучето? Ха? Гладен? Гладен, горкия! Гладно куче. Да ти даде ли тати да ядеш? Ще ядеш? Гладен си. Много си гладен. Я шумни. Тихо. Събуди Диана. Не. Легни долу. Легни. Браво. Ма не да станеш, а да легнеш. Ето и другата засада. Айде ти. Нищо. Тихо, Норти. Айде. Айде да ядете.